wanna get to your clothes, gotta get it right now. I wanna push all the limits with you right now. So watch your feelings, the city's screaming, we're not coming home tonight. We're living quick in the world, gotta get it right now. Здрасти хора, днес е събота и с Митко решихме да излезем малко да се разходим, да покараме колата, снимаме нещо, което се надявам в следващите месец, това да мога да ви споделя. Много се вълнувам за това и решихме естествено да си намерим винарна, която да посетим, да хапнем, да пинем винце. Така че днес влогчето ще е това чилване, хапване и пиване. Не знам, може би ще го комбинирам и с утрешния ни ден, тъй като утре ние пък имаме годишнина. Не знам какво ще правим, така че ако е нещо интересно ще снимам. А в понеделник тук е ден на семейството, така че също почиваме. Общо взето пак ще е едно влогче от 2-3 събрани дни. Надявам се да ви хареса. Сега отиваме да намерим хубаво вино. You can, 'cause the time is right now. We only need the two of us. Съм си харесала винарна да ходим, обаче тръгнахме по един път и заседнахме. Любов, как е? Искам само да ви покажа, аз даже не мога да си отворя вратата. Така заседнахме. Ето го пътя, както си беше изчистен, всичко беше наред и изведнъж е до това. Има супер много навявания и да. Заседнахме. Митко сега гледа да поизчисти, дано да успеем да излезем, че след 25 минути ми е резервацията в винарната. Виж, аз се чуех дали да снимам влог, той колко интересен се оказа. Ето виждате там колко добре е изчистено. Изведнъж от навяванията, не знам дали сте видели по време на видеото, обаче много навява и сме стъкнати. Нищо, ще имаме емоции да помним. 6 годишната е любов, се оказваме затънали тук някъде. Някакъв знак сигурно от съдбата. Лопата и така разривате снега. Един съвет, слагайте по две лопати в колите си. Дай, дай, любов. Имаме си тренировка днес заедно поне. Ще трябва да пиваме по някой от пил до вечера. Trying to keep my focus right. Every glimpse of you deserts me. You're all I think about sometimes. But baby, I saw you for a second and I'm happy that you came my way. Don't wanna waste no time without you ever brightening up my days. Never meant to fall so hard. Не съм вижда на камерата, обаче косата ми беше измръзнала. В смисъл беше станала на шушулки. 40 минути от купаване. Как е? Супер тренировка. В туалетната сме.
Не знам защо, обаче винаги, когато съм си оправила косата, изглеждам добре, никога не снимам. И когато изглеждам по този начин, тогава се сещам с нея. Но важното е, че вие все пак сте се абонирали за канала ми, така че благодаря. Така става, значи който не кара, може да пие по две чаши, който кара ще пие горе шоколад. Като някой наркотик е. Но от най-хубавите неща беше, че всяко едно от месата и сирената, които кусахме, ги правят на място и можехме да си купим за вкъщи. Това е чикен пармиджана мини бургери, също бяха страхотни, а това е фокача с рикота и печен пипер. Уникално вкусно беше абсолютно всичко, както и десерта, който ще видите малко по-късно. Десертът беше палачинка, вътре с пейстри крем и покрито с топло сладко от кайси. Наистина беше страхотно вкусно. Това е всичкото от шоколад направено. И го смешвате вътре и можете сладки работи. По една бутилка от двете вина, които пробвах. Здравейте хора, днес вече е 20 февруари, неделя. И е време да изтегля победителя от големия giveaway, който направих и пуснах преди няколко седмици на рождения си ден. Супер много се вълнува. Но тъй като супер много от вас писаха много мили, много готини коментари за брандовете, които съм включила в giveaway-а, реших, че освен да изтегля големия победител, който ще получи кутията с всички 30 неща, ще изтегля и, т.е. няма да тегля, ами ще си избера и двама други победители. Като за целта, сега сядам да изчета абсолютно всички коментари, които сте оставили под поста с giveaway-а и ще си избера два коментара, които мен лично най-много са ме докоснали, са ме впечатлили, затова какво хората са написали, не знам, в смисъл няма критерии, нали? Всяко едно нещо, което вие сте написали е мило, е мега готино.
просто двата коментара, които мен най-много ме грабнат, хората ще си спечелят нещичко от бранда, за който са оставили този коментар. Така че отварям и започвам да чета и най-вероятно при вас ще е след 2 секунди, но при мен може би ще е след половин-един час. Ще се видим, за да изтегля големия победител, да проверим дали е изпълнил всички условия и ще ви кажа кои са двамата допълнителни победители. Мело, ти ще дойде, ще ми помогнеш. Мамека. О, о, careful. Let's go. Окей. До. Ама аз току-що си сложих крем на лицето. Окей? Искай да проверяваш с мен. Хайде. Да отворим и да четем. Ето го. Отварям го. Има 309 коментара, но реално не всички са коментари за участие в самия giveaway, тъй като 3 от коментарите са моите коментари или 4 с условията и така нататък. Така че започваме, чакайте да лоуднем всички коментари направо и да почваме да четем. Ако някой ще пита какво пия, не знам дали някой го интересува, но това ми е една от любимите напитки в Starbucks. Особено лятото, не че сега е лято, нищо че пече слънце, но е зима. Но ми е много любима. Това е Peach Green Tea Iced. Peach Green Tea Lemonade и винаги си поръчвам с Light Ice, т.е. по-малко лед. Преведено на български, зелен чай с праскова и лимонада. Но не е такава газирана лимонада, ами е лимонов сок, общо взето. Много е яко, много е освежаващо. Започваме! Добре, около 40 минути по-късно е след като ви оставих. Естествено не можах да избера само 2 коментара за допълнителните награди. Така че съм отделила 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, около 10-12 и ще ги завъртим на едно колело и ще оставим шанса да определи кой ще е победител. Но първо нека да изберем големия победител, да проверим дали пък той е изпълнил всички условия. Така че отваряме и отиваме да теглим. Време е. Пак ще си използваме Comment Picker. Ето го поста, от който ще се избира победител. Minimum amount of mentions. Трябва да има едно, защото трябва да сте отбелязали съответно бранда. Няма да филтрираме duplicate users, защото имахте право да участвате до 30 пъти. Така. Да заредим всички коментари. Така. И освен да натиснем и да видим. Ами добре. Ето го победителя. Chase my mind. Знам момичето, което стои зад този Инстаграм. Това е Петя. С нея се запознахме преди много-много години. Живота ни беше срещнал. След това се намерихме в Инстаграм. И се следваме там отдавна. Така че се радвам, че отива наистина при някой, който знам, че оценява всичко, което правим. Много благодаря на всички участващи. Сега отивам да проверя обаче дали наистина е последвала съответно и Ива Рокс Концепт. И се връщаме. Ето го колелото на късмета. Сега ще завъртим и ще видим кои двама ще си спечелят по един артикул. Супер! Честито на мимката! Почти съм сигурна. Да, това е момичето, което остави коментар, че бебешките визитки на KKR Бутик са точно това, с което си мечтая да представят тяхното момиче на света. И мега много се радвам, че ще имаме възможност да я зарадваме с това, така че ще си свържа с теб в Инстаграм и поздравления за голямото щастие, което ви очаква. Сега да видим кой ще е следващият победител.
Натали Анева. Честито! Нека да видим с кое си спечели Vintage Summer, защото дрехите им вдъхват жизнерадостност и самоувереност на този, който ги носи с уникалните си шарки и нюанси. Неповторими сте. Благодарим за страхотния коментар, който си оставила и си спечелваш артикул от Vintage Summer. Ами аз хубаво изтеглих двамата допълнителни победители. Реших, че не е достатъчно, че трябва да изтегля и трети на късмет да ни е. И понеже много от вас оставяха много хубави коментари, конкретно за страничката Роден. Докато редактирам това видео, се случи нещо мега вълнуващо. Хората, стоящи зад страничката Роден Пъзел, бяха изключително докоснати от всички мили коментари, които вие оставихте под гивауея, затова решиха да ни дадат промокод за 10% отстъпка, от който може да се възползвате до 15 март включително. Промокодът е JAMBOVA10. Надявам се повече от вас да могат да отидат, да купят по един пъзел, да подкрепят български бранд и да зарадват себе си или близък и приятел. Благодаря ви! Реших, че искам да дам подарък, утешителна награда на един от вас, който коментира за тях. Така че избрахме трети победител, TravelPageBG. Честито! И ти си спечели допълнителна награда. Много ви благодаря! Наистина, страхотни коментари сте оставили. Мега яко! Не знам каквото и да кажа, малко ще е. Сега ви оставям за малко. Вие ще ме видите буквално след 2 секунди, но тук ще ми мина поне 1-2 часа. Отивам да се видя с Митко, защото ако все още не съм го споменала в този влог, днес ни е годишната от сватбата, стават 6 години от сватбата ни и днес съм се опитала максимално да не съм в онлайн пространството, да не съм пред камера, а да си изкараме време заедно. Така че отивам да съм си с него. И след малко ще се включа, обаче да ви покажа какво ще си изготвим и какво вино сме си избрали да си отворим. Вечерата този път се оказа пълен провал, нещо пържолите абсолютно не бяха хубави, но пък си изкарахме много спокойна вечер. Благодаря ви много и ще ви видя в следващото видео.